Здравейте на всички! Това е второто ни видео от поредицата за разсадите. Първото видео може да намерите по-назад в страницата ни. В това второ видео искаме да поговорим за правилното слагане на семената, вече когато сме напълнили нашите табли. Нашите табли предварително ги пълним с торф, който е земно влажен, така идва от чувалите. След това поливаме с вода и се оформят ето тези сравнително плитки ямички по самата табла. Те са около половин сантиметър при добре направена табла. Пред мен съм показал няколко вида семена, които се правят на разсад, само за да демонстрирам каква е разликата в големината на самото семе и оттам да обясня защо е важно на каква дълбочина се засяват те. Показал съм тиква, фасул, краставица, пипер, домати, пътладжан и салатки. В табли 128 ние правим разсад преди пикиране, ако ще се пикира, за пипера, доматите, пътладжана. Тези три ги пикираме след това в кофички от кисело мляко. За да имаме успеваемост при поникването, е добре да натиснем леко, така че семето да попадне между половин и 1 см дълбочина. Когато работим с по-едрите семена, в случая тази форма не е подходяща, ние ги засяваме директно в големите форми. Саксии, десетки, кофички от кисело мляко. Общо взето е добре тези разсади да бъдат направени в форми между 250 и 500 мл. В тях се развиват най-оптимално. Тогава минимумът, който трябва да използваме, примерно за тиквата, е поне една фаланга. Това е 2 см, 2 см и половина до 3, за да може това семе да се развие нормално и то да поникне в здраво състояние, а не да се покаже на повърхността преди това. Фасула се засява директно на полето, но е хубаво да си подготвим разсад, с който да можем да подменим тези, които няма да поникнат. При фасула трябва да отидем на 3 см поне и да направим едно хубаво притъпкване на торфа отгоре, за да може да си гарантираме, че той ще поникне. Ако трябва да говорим за салатките, ето вие видяхте колко е семенцето, ето толкова. При салатките е достатъчно просто да положим и съвсем лекичко, само за да направи контакт. Няма нужда да се оформя такова трапче като при пипера, домата и пътладжана. Финала на тази процедура се извършва при нас поне, с пресяване на торфа, колкото и фин да е. Ние го пресяваме през една така обикновена касетка, мисля, че е от ягоди. Когато го прекараме по този начин, правим една по-финна маса отгоре върху самата табла. Какво свършихме към момента? Имаме около между половин и 1 см дълбочина на посяване на семената за пипер, домат, пътладжан или по-малко от половин сантиметър за салатките. Когато е финна нашата смес, при последващото поливане, което сега ще ви покажа, позволява да се уплътни повече около самото семе и така да имаме повече контакт с 100% влага в семената. На какво трябва да обърна внимание тук? Виждате, ние сме си закупили от Тему такъв пистолет, който е с 1000 дупки и той прави много финна водата, когато поливаме. Ако нямате хубав пистолет, с който да го направите, в случая този струва 20 и няколко лева, много ефтин, да го направите с пулверизатор или нещо, което да не разместите този торф, който е отгоре. И последно, но не и по важност, за да си намалим поливките, за да може да запечатаме тази влага, да не се изпарява толкова лесно от торфа и съответно семето да остане доста по-дълго време в контакт с почвата, използваме вермикулит, който отгоре по този начин, ето, ще ни помогне да запазим влагата, но не е нужно да правите такъв слой. Достатъчно е много по-малко, просто за да стане златисто отгоре. Вермикулита ще се намокри от самия торф. Ако имате пулверизатор или нещо, което да полеете финно, тогава може да го направите отново съвсем леко. Гарантирам ви, че тогава успехът ви с разсадите ще бъде много голям. Благодаря, изгледайте другото видео и очаквайте видеото част 3. Абонирайте се за канала и така ще може да следите, може би, за вас тази важна информация. Благодаря ви.